училища има в света, но към едно те тегли страстта. Страст към компютри, локални мрежи, още и още електронни копнежи. Това училище е твоята ти рай. 5 години са много, но и малко знай. Уроците сложни, топорът без край. Септември не усет, остава май. Електронни системи за твоята съдба. Нямаш дилеми. Електронни системи,